Темата на тази годишния форум всъщност е музиката в думите. Условията за записване на участващите беше да си изпратят техен текст, върху който искат да работим. Музиката в думите на актьорите им е прозвучало поетично и те затова повечето бяха изпратили поезия на любовна тематика, заради което сложихме заглавието "Балканска сватба", което е още едно предизвикателство да намериме формата на тази поезия. Търсиме събуждането, изтрезняването от бурния пишния купон и избистрянето на всичките емоции, осъзнаването къде се намираме. Минаваме през толкова много емоция, хаос и изведнъж стигаме до дъното, точно защото дали защото сме изтощени, дали защото сме прекривали през цялото време някакви неща и сме ги замазвали точно с тая весела енергия. Защото всеки човек достига до дъното в някакъв момент. Въпросът е дали може да излезе оттам. Когато си на дъното на пъкъла, когато си най-тъжен и злочест, извинявай, от парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез! И точно това е интересното, тъй като от точно такива ситуации и търсене всъщност се отключат много различни и неочаквани даже за самите актьори актьорски средства, тъй като те когато се освободят и пречупят, се изненадват от себе си и от това какви неща могат да направят. Нали? Точно това е за мен е много интересно. В рамките на 10 дни с текстовете, които те са пратили, да направим едно мини представление децика, защото то ще има и сюжетна линия даже, която се развива по някакъв начин. Работиме с 20 и няколко актьори, някои от тях са професионално завършили, някои са студенти все още учат. Това, което ние търсим е балканско кабаре, което смятам, че е много интересно и вълнуващо. Заради което самата звукова среда включва, има балканско звучене с примеси на фънк, джаз. Най-вдъхновяващото нещо е това, че едни съвършено различни хора по природа, по възраст, възгледи, виждания се случва така, че да са в един тон, в тон с темата, която сме задали в случая, и това е нещо много интересно и много вдъхновяващо. И факт е, че имам на разположение толкова много актьори и виждам огромен потенциал в тях и тяхното движение. Самите актьори са много заредени с енергия, което зарежда и мен още повече. Това, че всичките участници са супер отворени към цялото нещо, бе достатъчно вдъхновяващо да продължиме и да по някакъв начин да успеем всички заедно да влезем в цялата тази лудост, която балканската любов с всичките страсти и болешки и страдания може да ни донесе.